с нас в Пловдив! Здравейте хора, аз съм Вероника. Аз съм Еми, А ние сме Girls Behavior. Днес заминаваме за Пловдив и отиваме там за 72 часа. Да. И Реално са по-малко. Така да ги кажем. Да, 72 часа грубо. И реално погледнато, сега в момента ще започваме да си вършим всичко по тъгъдък. Да, ще видите доста забавни моменти. Надяваме се. Истинно. Да. Така че, реално погледнато... Надяваме всичко да мине по план, както Да. сме го планирали и да няма някакви обърквания, защото имаме много идеи къде да ходим, много места, на които да ходим. Да, се надяваме, измислили сме какво да правим там. Да, и реално погледнато се надяваме наистина нещата да се получат. Ако искате да ни последвате, ето тук оставям нейния инстаграм, тук моя инстаграм. И също така може да се намерите в канала с камбанка. Все пак трябва да знаете, когато качваме нещо. Да, това е второто ни видео в канала, нали? Да, трябваше да си го трети вече. Но второто видео беше пълен фейл и въобще не го качихме, защото имахме и кадри, които да качим, така че това се надявам наистина да се получи, така че да. Сега това е от нас, приятно гледане! Чао! Здравейте хора, ние спряхме на 22 Хора, не на 31 31 км, на 25 минути сме от Пловдив и спряхме. Вие това не го правете в аварийната лента, защото те двамата ще да се напикат в колата. Да. И по принцип, когато спрете в аварийна лента, Трябва да излезете от колата и да сминете зад мантинелата. Да. Но да стигнем прекалено студено. Много е тук. студено, да. И ми заради това стигнем в колата и се надяваме всичко да мине просто по-бързичко и да нямаме такива аварии. Но да, след малко сме в Пловдив. Да, още малко. Боже, гледай ги като... Абе, Християне! Какво е, момиче? Абе, гледай малко за тия тирове! Абе, той виж коя лента беше, бе, момиче. Тая тука. Дразни. Отворко. Ударих си Леле, окото. докато тръгне да пика, колко е мокне. Направо как се изпика. И аз. Гот ми е. Гот ми е! Добре, готов съм за каквото и да е било. Не, прекали. Прекали. Нали искаш да ти е толкова? Аз лично не съм къде. Бе, ти ще го... Имам го доказано на клипчето, че искаш парно. Не, напротив, Иван. Абе, престани да ме... Каквото не мога да те стигна да те удара, Християне! Здравейте хора, ние стигнахме и сме тук при Сандо. Няма ми го вземе, не мога. Това е най-доброто заведение. Елате да ви се оплача. Така, почвам. Цирка почна. Така, господин Иван Тролаков ме изнервя за пореден път. Да си кажа. Малко подпинаха и натихме много забавно, обаче мен ме дразнят. И мен ме дразнят. Дразните ме, много ме дразните. Много. Но иначе чакаме сега ви да свърши работа. Ние сме гладни. Много, да. И... Ядох днеска една пица, тази пица... А мене нещо ме заболя главата малко преди Пловдив, ама на никой не казах, защото аз бях шофьорката. Аз имам опита. И още ме боли леко главата. И мен ме боли леко главата. И да, много сме скучни. Добре, значи така като сме пред камерата и сме много скучни. И те не знаят просто по-рано какви неща ни се случват. Преди малко, преди да тръгнем към София, бяхме загубили... София, Абе, преди да тръгнем към Пловдив, Абе, защо не ходиш по шапката, бе? не знаех, че е пат. Не ходиш по шапката, бе? Не престани. Абе, нещо за песната. Така. Майката И, да е Пак! просто да е Не мога да си използвам шапката. Ами аз ти казвам, че колата, че я настъпи. Мръсните ти обувки. Ще ти я сгъна и ще я прибера в джобчето на толкова. Да, така всяка е по-добре, май ми се... Ей! преди да тръгнем към Пловдив, Моя бяхме майка. изгубили един микрофон. И можахме да го намериме при Айде,
Айде, не им го дай. Скъпе човек. Така. Бяхме изгубили един микрофон и той беше в колата, обаче беше паднал между седалката и И сега. И кое е седалката и другото? подлакътника. И бъркахме и аз трябваше да легна под колата, нали, под седалката, да мога да бръкна с нока, тя да бутне и да вземе микрофона. Да, и беше голямо приключение, сигурно да Разбираш ли, Християна? Нищо не разбирам. Те са пияни. Да. Те наистина са доста пияни. Кой е пияно, аз мой Абе, не спеше. ми бъркай в очите. Съжалявам, съжалявам. Съжалявам, ма не съжалявам. Прощавам. Студено е. Аз не съм пиян, аз мой спя още 3 пъти нощите. А. Е, тогава ще... Това не означава, че не си пил. Пиенето на алкохол е вредно. Не пийте. Аха, А, кой го каза? Това е полезно, бе. Да, това е полезно. Не. Не. Помага да се изхождам. В нещо ме боли едната. Кът. Абе, ти е лудогорец. Пип. Аз Пип, майката, пип, майката. Хора, тъй като ми се карва, че много псувам Много по. Кой псо? и аз се опитам да не псувам и Няма псуване. напоследък, когато тръгна да Значи, псувам, по-открила, само аз не. седят и тези мои приятели, чуват от мене пип, майката, пип! И аз така, майка. Иване! Как му кажеш, че това ти приятел? Ма вие почнахте да го правите. Ама ние казваме пип. Ами аз а ти директно го казваш- казвам. А ти казваш и трябва да го закривам след малко. Има много нагли мъже. Да, има изключително нагли мъже. Много Много нагли мъже. Направо с Много кеф да им майката. фанеш главите и да ги забиеш в нещо. Абе, ние Аз искам да направя едно специално поздравче колко за съм Лората. гладен. Много ви обичаме. Да, много ви обичам. Много съм гладен, моя майка. Най-добрия персонал, най-страхотното. Да. Не, страхотното заведение. Значи, ако не сте били в Лората, задължително трябва да отидете. Да. Задължително. Уникално Задължително. място. Ето ви Аз оставям вчера- локацията. Ето. Виж, ето. Ау! Виждаш ли Абе, това? то по-добре, вътре да влезе. А, вътре в И да филма. си взема една Те водичка. с май сега чистят. Абе, Иване, бе! Вижте кой е тук! Киара! Киара, кажи здрави! Здрасти! Да. Ма много хапе докато целува. Нацелувана от куче. Арбалев, кажи някоя простотия да може Бога да стане интересен. Две птички си летели. Едната свила надясно, другата завива джойнт. Точка. Ма не мога, аз трябва да... Абе, ей бе! Чакай, говориш пред хора. Браво, мамо, добре, че го И аз искаш кучето. Не ме закапа два пъти. Ай, зад гърба говореше, че ти си гадняр. Така ли? Аз съм бил Ти си казян. интелигентен. И че си общува с теб от съжаление. Не мога да се обида. Да, то си знаеш, че е така. Сега ще спокойно. Върви си да ми. О, това не хапа за гъза. Сама се ударих. Яра, що не ми помогна? Тега. Аз нямам какво да кажа повече по въпроса. Любов, ти нещо ще казваш ли? Нямам по-късно. И аз нямам какво да кажа. Аз давам точка за Еми. Точно така. Любов, ти за кой даваш точка? За Християн. Аре бе! 1-1 е резултата. Дава точка за мен. Киара, за кой даваш точка? За кой даваш точка ти? За кой даваш точка ти? А, Киара? който и гали пупата. Пупа. Колко ти смърди устата. Ай, мерси. Така, след малко ти имаме при Сашо и него ще ви го покажа. Така, хора, аз пак започвам да се оплаквам като една добре позната жена. Почвам да се оплаквам, сори за качеството, ама нямам светлина. Така, в момента сме... Не знам какво виждате, но сме аз, Иван Арбалиев, Еми и Сашо. И отиваме аз да ям в центъра, защото и Еми също, защото умирам от глад. Обаче съм супер изнервена, защото съм супер гладна и супер ми е студено и леко трябва да успокоя тези страсти, защото дразня всички и всички дразнят мен. И скоро ще стане бой с мен и всички.
Така че да, като имам малко повече светлина, ще ви снимам кои сме. А да, и Кяра е тук, забравих я нея. И тя се фръцка по центъра. Готово. Така, ето така сме. Хора, просто Арбалиев е супер непоносим понякога. Те двамата много се дразнят. О, Защо не го хванах? Защо не го хванах? Иван падна. Арбалиев удря лостово. Сашо, искаш ли да кажеш нещо за нашия влог? ти добре ли си? Да. Лайк и Да, subscribe супер. и това е. Не знам, питам се просто. Малко изглеждаш Ами, странен. да. Той то. Тия двамата пак сега чакайте, ще Какво ми е влеземе странно в с това? кадър. Те ни чуват. Казах му, че е странен. Мачинка. С кое по-точно? Аз мисля да вземем отношение по въпроса. Арбалиев е Вяра, виновен. тя ще те нападне. Абе, за какво съм виновен? Ей! Какво? Изплаши котето! Милата писа се изплаши от Арбалиев. Ти си гаден човек. Не, аз съм много добър даже. Какво стана там, бре? Какво направи ти, бе? Цикани. Цигари дава. Ей, Мисли, че дава пари. моля, ела сега. Не, Ела сега. няма Ела. дразни. Защити се. Тия шамари, Защитавам знаеш се. от кога ги слушам? Откакто те познавам, слушам за някакви шамари. Ей! Ей, бе! Престани, бе. Просто положението е... Не ми мляска Да. в лицето, обръща внимание. Аз съм малко като... Ти теле в железница. всичко. Опа, оригна се. Продължаваме с... Ама мисля, че го чух да ме отблизо. Искаш ли да се оригна в ухото следващия път? Ай, ще приема след това последва Да. Искам само да кажа, че тия двамата се карат Защо като съм ги Томи и Джери. Буквално, чакай. Да, и знаете ли, аз съм Джери, защото съм спрете, по-умната, спрете, а то ме Сега. глупавия. Сега, искам да погледнете и двамата към камерата. Искам да погледнете и двамата към камерата. И двамата, погледнете и двамата към камерата. Тук сега ще ви остава снимка на Том и Джери. Тъпачка. Бързо, мамо! Бягай! Защо тормозите госпожица Емилия Маринова? Нищо не съм ми направил. Бягай! Защо заяждаш с нея? Ами тя първо се заяжда с мен. Кой бе? Ето, ти кой? Що лъжеш? Защо си го просиш, не мога да Хора, само искам да ви кажа, че Християн каза, че му е се тая дали ще идва с нас в Пловдив. Кога съм казал? Каза го. Кажи ми. Вчера го каза, като си писахме го каза. Каза, се тая дали ще идвам с вас, ще дойда с вас или Оф, не мога да ги слушам повече. Малко ще апдейтна. Не, Ами ми иска да купува. Я покажи на хората какво искаш да купуваш на Арбалиев. ето това или ето това червеното. Аз ще взема. Ама вижте готините чорапи на Скоби. Какво супер! Аз между другото винаги съм искала да нося боксерки. Наистина, Готино. боксерки с извънземни. Да, наистина. Ти искаш ли да ти подарят боксерки си извънземни? Ами да, мечта ми е било от малък. Ето го! Това Кое? на манекена за Християн зеленото. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Така, хора, искам само да ви кажа, че отидахме семи да ядеме, но ни беше толкова студено, мен още ми е мега студено. И дойдохме в Сашо. И Еми е там. Еми! Да. Ме ми е мега студено в момента и те сега тук ще пият, слушаме музика. Не, реално нищо незабавно. Хора, искам да ги видите какво правят просто. Дали нищо не усещаш? Не усещаш, че те натискали. Да, но не е болка. Дали? Да, дай да плескам с всички. Я го оставите от тази. Айде, пак се почва. Това мисля да го кръстя. Арбалиев и Еми се тормозят час 107. Утре, ако не отиваме на капана, на Бушидо, на карамел, на мармалат, на някакво такова място някъде, аз повече няма да им проговоря. А ти ли плащаш, защото ние нямаме пари? Кой плаща, бе? Всички плащаме. То няма да излезе повече от 10 евро на човек. Аз нямам никакви пари. Имам 30 цента.
Ще ли ви покажа стойка на две ръце? Да или не? Да или не? Давай! Аре, бе, Мале, ако не бъда на водка, дай сега. А моята водка? Чакай, ще си на фокус. Искам да смениш възможно! На фокус съм. На фокус. О, стой! Стой! Ще ударя малко. Чакай! Почти удари. Опа! Лово, направо ми стана лошо. Много добре. Да, добре. Да, друго е да те клеца женско е върто. Знаеш, аз, защото учачи ти ми учи, въобще това е начина на доминация. Ма как ще ме доминира това? Абе, ти си ми колкото кръка, бе, момиче. Или му се караш, или... Слушай ме сега много внимателно. Ти няма да ме доминираш повече, ясно ли? Да не те доминирам, аз ти шак си гора. А защото и стопаните малко така, защото... Ама аз не съм и стопанин, бе. Да, ама не аз говоря... Ама ти се опитваш да ме доминираш ли, бе? Ама няма да доминираш повече, разбира. Значи това, че съм добър с тебе, не означава ме клецаш. Точно това означава. Да, ще ме клецаш, по-сега ще крещиш, а? Кяра, ела тук веднага сега вече, с тебе се разправяме. На 4 очи. Дай ми я за малко да я обясня. Май не ме разбрах какво се опитах да я обясня. Слушай ме сега. Погледни ме. Кяра, не го слушай. Слушай. Мане. Слушай. Ехо. Тук съм. Ти да ме клецаш не може. Аре лапи, аре ухъпи ме, давай да те видиме. А ти ли учиш да клеца хората, бе? А ти ли учиш да клеца хората, бе, момиче? Ма, тя е женско, бе. Хора, ние се преместихме Виждаш ли се? и сега ще гледам Нейми на таро карти, защото ти бях обещала. И така сме. Ако Еми мога да е малко насам, ще бъдем като топ of the топ. До тук бяхме за сега. После ще се включим. Между другото, колко е часа да им кажем хората? 28. Вие да чекнете. Арбе. И 9 вече. Да. Хора, Иван заспа и го оставям да спи в Сашо. Няма какво по-да В хубаво. Сашо. С Арбалиев и Сашо го оставям да спи. Сашо след малко е на работа. Какво го И ние сега чака? трябва да търсим парко място. Кяра пак трепери. Да, ние трите се А, прибираме. А те тримата остават да спят тук. Разделяме се на жени и мъже. Виждате какво е. Но искам да ви се оплача, понеже ние след малко трябва да ставаме. Аз искам да ви се похваля, че банката остава при нас. Не. Да останем отвънка, защото аз нямам телефон да шуя. Ще ги вземе. Да, ние с Вероника след малко трябва да ставаме. Те ще спят на къде сме. Ето там. Те ще спят цял ден. Искам само да ви кажа, че ние сега първо трябва да търсим парко място. Това го каза. Да, и така. Хора, ние с Вероника тръгнахме из Кяра, обаче знаете ли какво? Ние не знаем къде трябва да отидем, не знаем пътя, нищо не знаем, нямаме навигация, нямаме локация и просто... Единственото, което знам, че трябва да минем на другата страна на булевард. Нищо друго. Трябва да отидем зад Гироленда. Аз знам само, че трябва да минем на другата страна на булевард, защото в момента или излизам от Пловдив, или нещо правя. Но аз не знам какво. Но знам, че трябва да минем от другата страна на булевард. Това е нещо, което наистина си знам, че трябва да направя. И да. Ще се оправим. А ако се загубим, ще се включим и ще ви кажем за нашето приключение. Има ли тази кола, хора, има подгрев на седалките, толкова удобно. Това Гироленда ли е? А не. Той ма е в другата посока. Да, то в другата посока. Аз трябва да мина на другата страна на булеварда, човек. Бао, в момента знаеш къде отиваме. Не. Не. Тук не можеш да направиш обратно. Брат!
260, виж къде сме били? Да. Hi guys. Часът е 5:35. Крема ми вече е целият разтекан, омазан. Киара, ела! Ето и Киарка. Чакай, Киара, че снимам. Стой малко така. Така, ние се прибрахме, паркирах на много шано място. И се надявам да няма проблем, че съм паркирала там, защото аз не познавам града и реално погледното не знам къде е правилно и неправилно да се спира. А колата не е моя. И много ме е страх такива ситуации, но след малко ще бъда до туалетата, трябва да отида. Да си изчиста грима, си измия лицето и да си измия зъбите. И да си лягаме, защото буквално след по-малко от 6 часа, 7 трябва да станем. Много се притеснявам, когато карам колата на Иван и трябва да я паркирам някъде, защото в София е по-лесно, най-вече около тях или пред нас. Но на такива места просто много спичам, защото ако стане нещо, отговорността изпада цяло на моите рамене. И да ми е малко тъпо, защото в момента сме в различен град, който е напълно непознат за нас и сме разделени. И ми е малко кофти. Ама, нека се забавлявам. Той не, че много се забавлява, той спи като пън в момента, като пор. Но да, а сега е това. Мале, много се изглежда. А сега е това. The next day. Маля, хората тотално забравих да снимам. Добро утро! Добро утро! Добро утро. Добро утро, бе, картофе, мамо, бе, добро! Хора, значи станахме и в секундата, в която станахме, отидахме до колата да си взема цигарите. И познайте какво намерих на вратата. Ако е тук, мога да ви поставя една снимка. Ще питам първо дали Иван дали мога. Но ето тук ще ви поставя една снимка. Имаме фиш, семи за неправилно паркиране. Под той на името на колата на Иван, но аз и Еми я паркирахме, защото сега ще ви обясня. Снощи толкова много ни се спеше, че ние обикалихме 5 пъти за места, из квартала, из района. И реално погледнато не можахме да намерим места. И понеже ние сме... Ние не сме тук. И... Ние не сме от тук, айде добре така се изразя. И реално погледнато супер много време търсихме място, но накрая спряхме до едно училище. И се оказа, че в началото на улицата има знак за неправилно паркиране и двете бяхме някакво сорта на... Ние сме си виновни. Да, реално ние сме си виновни. Но ще отидем сега след малко да си го платиме. Сега се оправиме. Бяхме допреди малко и много изнервени. И отделно Еми е изнервена, защото Търбелев е по косата и косата я мазна. Хора, толкова се изнервих. Събуждам се аз и косата ми съм я вързала. И вързвам се започна да изправям и тя е мазна. Разбирате ли, мазна. Вчера съм я мила и съм я боядисвала и тя е мазна. Християни, какво правим? Защо ми е мазна косата? Защо? Знаете ли що? Защото той не спира да ми пипа косата, да ме разрошва. И знаете ли какво? Вика ми, ще ти я измия. Па какво ще я миеш? Тя ще окапе накрая. Кевици така, нали? Направо се ядосах. Направо се ядосах. Ядосах се. Да. Ама, виж, Християна поне ни взе по една тортичка. Значи сега се оправяме и ще ви глопнеме, като сме... Ще ви такова, като сме готови. Да. Ай! Здравейте хора, вижте, Ние излезнахме. Да, излезнахме и сега отиваме до Габи. Вижте Киара, как влиза до рамката. И след това отиваме да платим ето това. И след това отиваме към залите, вижте. Блясъчко. Ау. И така хора, ще ви снимаме след малко. Хора, платихме глобата. 21 евро! Да, и сега отиваме към залите. Часът не знам колко е. Искам да се оплача. Защо всеки път, когато тръгнем на някъде, където и да е било, трябва пътуването ни да ни излезе много солено. Защо? Защо ми обяснете? Ние не сме чак толкова лоши хора. Защо всеки път трябва да става това нещо? Отиваме с нея до Елин Принц, 150 евро за без винетка. Последния път, като идохме в Пловдив, колко ни писаха? Не знам. Но знам, че всеки път, като идваме в Пловдив, всеки път става нещо.
Или просто като излезнем от София. Да. Мисля, това е Просто послание, не че трябва трябва да да си излизаме. стриме в София ли не мога да Не, разбера? просто не трябва да излизаме от София, защото иначе явно стават му за нещата. Айде за Валенсия да няма такива проблеми, ако може. О, не, там няма да има такива работи. Трябва да подредеш. Ние реално още ще сме в София, като сме на летището. Да. Качваме се самолета И после да му мислим. Но всичко ще бъде Някой във точно. Валенсия също ми пишат гола, брат. За За примерно кое? метнат пас на земята, ти кам, че Човек, направо. виж как всичко става в Букат. Това е от косата ми. Мале хора, Вероника как ми напръска косата с Букат и вече няма почти нищо по нея. Платихме глобите. Свършихме се административна за дейност, само не можах да разбера, като глобата им беше 25 евро. Нали имам 20% намаление? 25, да. Как глобата ми стана 20 евро с 20% намаление? Аз нещо не четкам. Вярвам, че не съм добра. Мами, там ли ще седиш? Ще караме ли? Не и се кара. И така хора. Ние тия микрофони си ги купихме и не ги слагаме обаче. Сега Ето, вече трябва да ни чувате по-добре и сега тръгваме и ще се включим след маничко. Аз съм лекенко изнервена. Искам да погледнете, пак ми се разтече. Защо продължавам да рева навънка, не мога да разбера. Да им самия. Мега. Най-добрата маникюристка. Вероника тук. тук ще остави инстаграма. Брутална просто. Вики. Не ми гледайте това, че е малко. Най-добрата. Beauty Garden, най-добрите. И така. И съм гладна, Не, аз съм много гладна хора, нищо не сме яли, 4 нещо. но тук няма лора. Да, тук няма лора. Ще ми всичко. Айде, я такова и. Ами сега отиваме към залите и после трябва да ходим да тормозим момчетата. Да, защото няма как да ме надбес нас. В смисъл, ние сме гадни. Гадни сме и то дъното на душата ни. И да, буквално днеска цял ден занимаваме се с капаната глоба. Да, откакто сме станали. Откакто сме стани, занимаваме се с капаната глоба. И така хора, включваме се след малко. Така хора, ето ние сме пред залите. Чакай, микрофона ми включен ли? Май, Трябва да са включени. Включени Влезе ли са. зелено? Добре, включен ми микрофон. Хора, Чао! Еми влезна довътре и Кяра започна като малко псенце да лае. О, хора, направо много яко, от много време не бях идвала тук. Айде, мамо, скачи! Много време не бях идвала тук. Много време не Бях идвала тук, много яко. Да, яко е като не трябва ти да си вътре, а можеш да си постоянно отвън. Аз Шофьор. Шофьор? Ще кажеш ли нещо? Да кажа, не мога да карам. Хора, здравейте, ние сме в колата, тръгнахме от залите, часът е 5:37, ето я и Кяра. Сега отиваме да вземем пиене за момчетата, да вземем Габи и гаджето и отиваме с Вероника да си поръчаме нещо да ядем. Реално никъде не отиваме, ще си поръчаме да ядем. Така изглежда човек, който просто бърка без да иска прияката. Да, объркахме пътя. Нищо. Опа. И така ще видим какво ще хапваме. И общо взето всичко е супер. Нещата върват горе-долу по план. Ами да ви кажа, аз очаквах съвсем по друг начин да ми се развие идването в Пловдив. Първо не очаквах тази глоба. Аз също. И очаквах да сме постоянно всички заедно. Интересно. Да. Да, наистина. Очаквах буквално да сме абсолютно напълно през цялото време всички заедно. Не очаквах, че стоим през цялото време в Сашо. Мислех, че ходим на някакви места, че... Да, и аз мисля, че... Аз исках да отидем на Лошо. Аз на бар. Да. Аз ще ги... Сега ще видите. Вероника има едно качество и той да мрънка. Това е най-ужасното качество на Вероника. Сега ще отида, ще хапна, ще си почина малко и ще започна. Хора, аре ходим някъде да излезнем. Арбалев ще се съгласи, защото му се излиза. Еми е мой човек, тя ще съгласи. Кяра сигурно ще приберем, защото на бар ще умре. Но да отидеме. Само Сашо и Иван трябва. Според мен Сашо Арбалев ще го навие, но Иван ще ни отнеме време да го навием. Аз ще включа в действие.
Но да, Пак ли другата те прецака? реално днеска ми се излиза. Наистина ми се излиза в нощен Пловдив. Но не в нощен Пловдив, както бях вчера, ами се ходи на барче, на дискотека не, защото няма стъпа в Бушидо. Бле. Да. Но ми се Да, ходи на барче. На Ние без това барче. искахме да отидем на барче и си го говорихме. И сега ако не отидем, това ще... Много ми се ходи на бар. Наистина много ми се ходи на бар. Аз не пия алкохол, аз ще съм шофьорката. Не ми се ходи на бар. Аре бе, не сме пенсионери на по 40 години с деца. Напротив, имам дете. Ще отидем на бар. Да, отиваме. Отиваме! Хора, загубихме се. Как може? Значи, бях с навигация, заклевам се! Да, и то от 3 места. И пак използваме пряката. Просто не ми се коментира. И сега, знаете ли, трябва да излезем от тук, да се качим на булеварда, да направим обратен. Това е несериозно. Всеки път. Аз просто вече съм толкова Разбирате ли, че даже не мога и да се нервирам, защото това не ни се случва за първи път. Това ни се случва постоянно, като сме двете. Буквално това ни е ежедневието. Да. Значи хора, почва да ми писва. Наистина. Буквално блока е тук. Да. И викам на Вероника, ние сме... От тук не можеш ли? Викам на Вероника, ние сме тук и тя ми вика, не ми го дава тук и... Можеш. Всеки си прави каквото си иска тази. Включително и ние. Не цял ден си правим каквото си искаме. Значи, в Пловдив карат много странно. Наистина. Ако има някой от Пловдив, съжалявам. Искрено се извинявам. Но... Без Пловдив. Пак ти там не е град. Първият път, като идохме при Сашо, пак така стана. Да, обаче тогава караше Иван и беше просто чисто съвпадение. Аз сега какво ще ми казват на мене? Ти не научи ли Сашо? Къде ми живееш? Ще им кажа не. Не съм научила. Трябва да се обърна и да завърти. Да. И така хора, просто не ми се коментира, ние сме много смотани. Така хора, Сега вижте. ще анбокснем и тия на Енгис, които са. Как да го отворя, бе? Как? Е така. Хора, вижте. Много яко. Чакай, Защо? ще се види Къде? Как? реакцията. Какво? Ме така ми дойде рано сутрин. Как я метна С обаче? цел да не се нервиш, ама то ти се излепи след това. Да покажи на хората. О, много е сладко. Чакай, я дай го за малко. Ау! Ти неща се гледат любов. Но вижте ми маската на Енгис. Айде да ядем. Айде да ядем, имаме да. и пилешки погонки, ама те не са важни. Чакайте да си го става и тук. А не изкръпе така. Директно в първа. Изглежда много добро. Да, вижте. Това изглежда много добро. Чакай, бе. Абе, нали пъсте расте, бе? Виж какво пише?
Ако ще се побърка тук, казвам ви го честно. Така ние ви казахме, че ще дойдем. Ината си е инат. Мрънкането си е мрънкане. Така е, да. Нали бе, мамо? Значи хора, ето го, моят най-любим Митко. Кажи нещо! Аз мога да говоря на 7 езика, правя масажи и съм International Collection Production Production. You know my friend! Професионални масажи на гръцки богини. Само моята богиня е една на света, разбираш ли? Ето, виж. Сладури. Ето, виждаш ли? Тя се обарда сама. Последвайте всички да знаеш. International Collection Production Production. Казахме, че отиваме до туалетната и това е нашата туалетна. Да, това е най-прекрасното нещо. Трябва да ходим след малко до магазина да си купа цигари. Ама правят отчети не ни допуснаха до бензиностанцията. Което можете сами да си разберете, че в момента е почти 12 часа. Да. И е тук някъде, чакай са. Ей тук някъде, ще ви оставя снимките, които си направихме до преди малко. Да. И бяхме като някакви... Да, и аз имам 1% на телефона. И не мога ми ги прати да мога кача нещо. Хора, знаете ли, аз съм човека, който никога няма батерия. Аз по принцип съм същия човек, обаче в момента имам много батерия, защото цял ден телефона ми, за да мога да свържа към колата на Иван, трябваше да стои на зарядно и телефона ми се зареждаше през цялото време. И с моя правихме всичко. Да. И това качеството са ужасно. Не знам, от тази люка направо ми се зависи. Да, стана от тази люка. Мале хора, пих ягодово дайкири, това е най-прекрасното много е нещо. вкусно. Аз си пинах една глътка, много е вкусно. Да, много е вкусно. Наистина брутално е. Не знам какво ще пием в Валенсия. Да. Оно! Дис! Дис, какви ягоди? Стrawberry. Оно, strawberry. Английски. Еми даде English, Spanish. Uno strawberry daiquiris. Daiquiris, por favor. Ще ги гледат много тъпо. Чакайте силно отзад завесата. После що ми е мазна косата. Не е виновен Арбалиев. Арбалиев е виновен. Хора, те ни купиха розички. Хора. Да, беше много сладко. Да, наистина. Много. И ние веднага си качихме на стори, да. Да. Утре, не знам към колко ще станем, обаче трябва да я карам нея на кръчма. А ние трябва да ходим на фитнес. Да, и аз съм на кръчма, на другия ден съм на работа и не съм се наспивала от 2 дни. И аз нощи почти наспах. Нормално. Заради колата. Да, хора, аз не знам дали ви казахме, с нощи лягаме си 7 часа, тако сме се прибрали и сме си легнали най-сетне. И Вероника, о, брат, не мога да спим някакво лошо усещане. Викам, моля те, заспивай, човек, нищо няма да стане. И тя, латерната, викам, моля те ме заспивай. Ама не бе, ти знаеш, сетих се какво. Всичките са подозряни. Викам, Вероника, моля те, млъкни. И тя не млъкна. Докато аз не млъкнах, не спрях да връщам внимание и не се направих на заспала и тя заспа. Да. Ма не, аз реално не спах, аз през цялото време бях будна. Аз спах. Аз не. Аз спах. И заради това в момента ми се спи. И не ми се спи. Аз също бях полузаспала и сестра ми извъни и вика, ма ще спиш ли? Викам, аз съм почти заспала и тя ми вика, о, правите се, ние отиваме да пиеме. Викам, добре. Ние някак върпуснеме бари и най-накрая някой да е съгласен с това да излезнаме. Да. Да. Абе, живота е много странна. Аз преди малко бях дошла. Боже, тук циганин, как ти се гледа? Преди малко дойдох до тук и се чудих какво е това. Това е било входа за туалетните. Леле, колко съм руса. Да направи ли такова циганско колело? Да, бе, аз ще снимам за влога. Стой! Пияна прави циганско колело. 1, 2, 3! Уху! Не, че Пловдив не ми харесва. И на мен не ми харесва. Наистина. Не е нашия град. Първо, нямам къде да ходя да хапна, както във Флората. Най-доброто заведение. Най-доброто заведение в цяла София. С най-добрия персонал. С най-добрия персонал. Ей, това е
най-доброто заведение. А буквално, ако не сте ходили там, задължително трябва да отидете Младост там. 2. В Младост 2 малко е Дорума. трудно паркирането, Но ще си но, намерите място. но храната божествена. Божествена. Персонала божествен. Прекрасен. Всичко топ, топ, топ е топ, топ. Мръсен топ. Да. Тук нямаме лора, тук нямаме... Бе, не е същото. Не е същото. Някакво... Ай, трябва навсякъде да се движиме с навигация. Да. Не, това мани го. Това Не мани е го. гадно е. Говориме за някакви такива неща, дето примерно всичко им е затворено. Никъде почти не мога да ходиш да ядеш след 10. Да. Защо? Why? Why? Не. Не, Абе, София си е София. София София си е София. Заклети софиянки сме ние. И заради това се хванах с варненец. Хора, ние що осъзнахме нещо. Повтори го за хората. Хора, с Вероника сме станали като сестри, Ма не по кръв. а по душа. Ма много, наистина много сме еднакви, но си приличаме по всичко. Не вече Мисъл- по храна. Храна, начин на мислене, начин на купонясване. Всичко, разбирате ли, всичко ни е супер. Само дето аз еднакво. съм малко по-от латиноамериканското. Да. Ти не. Моята много боли. Е много Да. гадно някакво такова. Але хора, утре се очаква, че точно когато обмисляме да се прибираме в София, някъде след обяд, че ще пука як сняг. Да, дава да го времето да е ужасно. Аз трябва да карам. Ти ли ще караш? Аз ще карам. Ти не го ли виждаш? Утре ще има. Ох, Любово, толкова много ме боли главата. Просто ще караме бавно и внимателно и ви съветваме вие И да го разумно. правите, защото най-големите катастрофи стават, когато най-много Се правят на интерес. се правиме на интересни и не внимаваме, когато времето не е хубаво. Да. Да си знаете. Казвам ви го, защото е така. Да, реално погледнато... Офса, тук ще бъли. Реално Що не погледнато... си взех? О, влезе ми капка в Капе гадно. обувката. Що не си взех якито с качулката? Реално погледнато ще го видим, а ние след този бар трябва да ходим да се видим с едни приятели на Еми от това, кажи го, Академията. от академията. И да, просто цирка е Писана. пълен. Цирк балкански. Ама да ти папам дропчето. Хора, ако, значи, само да ти кажа, ако гледаш този влог, не се постъпва така към едни дами. И този ни се подиграваше, бе, знаете ли? Как ни се хилеше. Аз му викам, имам години, обаче документите ми са в бара. И И той се хили. И аз той се викам, хили. аз имам лична карта да ти дам ли? Той продължава да се хили. И вика на Вероника, ти нали нямаш години? Викам, има! И му се карам, разбирате ли колко ме ядоса? Не знам, докато що мине бати якото Порше. Какво стана тук, бе? Майка ти. Абе, какво става с този Пловдив, бе? Как ти крипи гръдта за клевонце? Това беше много страшно. Бах ти крипи града, казвам ви хора, ей, ще откача. Бати странния град. Бати шантовия Този да град. не ни излезе цял от някоя шахта тук. На брат ти казвам, така претришено. Така ще го изритам, И аз. че веднъж живота си Бойните ми умения ще се включат тук. самозащита. Ха! Сега трябва да затворим, защото управителя дойде да Може ни се затвори скара. след нас. Да. Ами ние влизаме в бара, след малко. Ти говори. Ето го Йосиф. Здравейте, приятели! Чакай, стой. Включваме се от Пловдив. Аз не ми гледайте пократително състояние, Кяра, стой тук. Така, срещнахме се двама инфлуенсъри, Абсолютно. се събрахме. Очаквайте много нови неща от нас. Ние ще направим и подкаст. И така, Аре, верно. тук в момента пред вас седи Звездата звездата на Амти. на Амти. Да. Другите колеги са срамежливи. Да, Ама Йосиф чершавчето. не, знаете ли той какъв инфлуенсър е? Да, Като последвайте ме. Последвайте ме, Йоси Долна Б. Йоси Влогс. Ето тук е, Вероника ще му Това остави е. инстаграм. Да, то ще ми поставят. Извинявайте малко хора, сега съм се развълнувал заради Кяра, защото имам куче и много ми липсва. Но сега само да кажа, последвайте ме, Йосис Влогс.
правя влогове за академията и ще качвам много интересни неща, така че ме последвайте. Предавам микрофона на моята колежка Вероника. Народе, колко е часа? 4:23. Ето такова е положението. Сега ще надува някакъв матрак. Арбалиев и Еми са в момента в примирие. В мир. В мир сте. За малко са в мир. А пък сега ще ви покажа моето гаче. Чакайте само една секунда. Който спи като... това постоянно спи. Добре, че съм... Който спи като мъртвец. Какво ще ви апдейтнем, като се прибираме? И този път паркираме пред един гараж. Да, този път. Имаме къде да паркираме. Имаме къде да паркираме. И ще паркираме пред един гараж. И да, реално това е за сега. После ще ви апдейтваме, защото имаме някои неща, които да изкараме с вас. Да, ма само две. Да. И вие. Ха. Как хора? Значи... Слушайте сега, ние искахме да се отидем до някой денонощи, но вече не можахме да намерим денонощи, следихме, че реално погледнато Макдоналдс са денонощи. И решихме да дойдем до Макдоналдс, за да може да ядеме. И в момента някой се сбиха, някои пари тук хвърчаха. И тук тия се бият, младата една жена седи така си служа ръцете на кръста и ги гледа и се усмихва. Ние с Вероника седим в колата, тия ни спряха, ето, и сосове. Извинявайте, тъй като забравяте, можете да поръчам 2 соса? Добре. Добре, благодаря. Да, беше. Боже, аз ги забравих. Много съм руса. Мерси. Но мамо, тази вода е за теб, да. Чакай сега да гледам сега. А то вътре моля да влезете на мен. Ти сигурно си убили нещо вътре. Да гледаме цирк. То нищо няма. Чакай. Тук не има. Ето. Кажем, прибрахме се. Малко ни намокри. Вероника си загуби косми накрая. Каза, че е под моята седалка. Да. И така сега ще хапнем. Опа, куче, опа, локва и... Опа, куче. И влезнахме. Часът е... 5:49. 5:40. Ужас. И така, хора. Ще се включим по някое време, защото съм много гладна. Early the next morning. Хора, ние тръгнахме да си ходим и са ни вдигнали колата. И сега виках едно такси и ще ходим да си я вземем. Имаме къде да паркираме. Имаме къде да паркираме. Просто ви разбирате ли, че това тук няма край. Да, Беше ли будна? Не. Не, нали? Не. Просто не ми се коментира. Вероника се притесни, на мен пък ми е много смешно, защото всеки път, като дойдем в Пловдив... Това е поръка на град, разбирате ли? Не, аз просто... Някой ни е проктел. Значи... Ей, хора, пробих си просто с нокът. Да. И така. Ще се включим след малко. Здравейте, хора! Нека да ви обясним малко по-надълго и на широко. Последните няколко часа в Пловдив какво стана. Взеха ни колата. Да, в 10 часа сутринта. Ето, платили сме си наказателен паркинг на стойност 47 евро и 4 цента. Мога само да кажа, че този Пловдив ни излезна златен. Така. И плюс това, защото са много готини хора, трябва да платим. Имаме глоба! Още една. А искате ли да си спомните вчера какво стана? Глоба! Е така, това ще ни е... Чакай, върни малко назад, за да може да си направим тъмнило. Да. Ето, тази поне е сухичка, тази е мокричка, трябва да я сушиме. Хора, положението е трагично. Те на различни улици даже са ми ги писали. Да. И хора, знаете ли? Дори няма знак. В смисъл, знака е за 20 метра. Спряла съм на същото място, на което бях спряла. Да. Когато колата е била стигната. Само искам една секунда. Ето този гараж е гаража, който е Наш. Реално погледнато съм спряла на абсолютно напълно същото място. И искам да си тръгна част по-скоро този.
Да, отиваме да ги вземем ние двамата и си тръгваме. Както казах, таксиметър има шофьор. Взимаме мъжете. Палермо. И Палермо. Искам по-добре хора на зимни условия в София, отколкото да стоя и още минута в този град. Наистина, това е просто... Обясните ми как може да има толкова нагли хора. Хора, аз съм си казал, че този град е прокълнат. Ние имаме предчувствието кой ни е урочасъл. Можем да си пожелавам само всичко най-хубаво и да ти се връща. Да. Много ни е забавно. Трябва да изслуша това Вие просто не знаете колко ми беше смешно в тази ситуация, хора. Много се смях. Хора, вижте ни казвата бележка на какво се прилича. Поне ще имам какво да разказвам на мама и тати. Да си го видя. Аз го слушах, за да изсъхне. Та, в момента просто... Едната ни глоба е на Иван Рилски 17, другата на Иван Рилски 20. Та, просто в момента отиваме да ги вземеме и може би да ядем. ще ви снимаме нещо, докато се приберем в София, но това е смисъл, повече нямам какво да кажа, направи така нататък, защото съм вече в пълен шок. Аз малко ме пи от пръстите. Това е просто... И хора, вижте ми Анцела на какво стана. А той почти се ма. На мене, искрено ви казвам, в момента ми иде да седна. Идваме да се разрева, да. Може само една секунда, малко ще сме без навигация, ама сори, искам да пуша. И в момента да седна и да рева тук като малко дете, защото вече нервите ми са на... предел. Крайен предел. Исках да изненадам Иван. Имах намерението да изненадам Иван, да спра някоя кофа, да му изчиста колата, защото съм я карала аз и нали има някакви такива неща за ядене и така нататък. Не. Друг път, Ванка. Ей! Пип! Майката. А сега да се обади ли аз да го вдигна? Айде, искаш ли? Да. Боже, той един е като мумия. Тръгваме се. Ние тръгнахме. Най-накрая ги накарахме да тръгнем. Абе, не беше толкова трудно, като се развикахте. Да. Цялото е супер досадно. Да, така е. А вие сте супер нагли. С кое сме нагли? При положение, че знаете, че ще тръгваме. Напротив, аз абсолютно не съм знал, че ще тръгваме. Ама ние не знаехме, че ще тръгваме веднага. Седим още един час, не чуе такова. Да. Аз слизам долу и Верка и вика, Арък, тръгваме ли? Ама да, аз къде, аз знам, че тръгваме. Защото ви казахме, че тръгваме. Не сте казали. Казахме ви. Не ще кажеш какво въпрос. Аз не мога да коментирам. Оставам без думи с вас. С нас! Ма знаете ли, следващия път ние ще отиваме двете? Това е приказка. Това е приказка. Значи... Леле, такова спокойствие ще имам. Майко, чуте Господ. Сърдим ли им се? Да. Да. Ура! Излезнахме точно от Пловдив и нещата се наредиха, защото седнахме. Да хапнем. Добре, те са яли. Точно така. А ние не. Не, и ни се подиграват. Ако те бяха гладни. Майко, вече щеше да е страшно. Иван вече щеше да е така. Е така. Нямаше да му поносим и сега. Остави ме. Какво? Имитирам Иван и тебе, как ще да бъдете. Шак с теб. Аз си правих тъшак, но сега с тебе. Майка. Те сега ще ви покажем какво си, като ни дойде храната. Какво имаме? Да.
Само искам да видите колко много... Значи на магистралата имаше много сняг. Минахме тъмън тунела и изведнъж се преминахме в друг свят. Да, хора, и тук е минус 2 градуса. В Пловдив беше В момента сме 10. на Технополис. Технополис Мол 4 най-доброто. За Иван да даде колана. Да. Колана на Арбалиев, да. И после ще видим какво ще правим, но вече просто сме си в София и съм супер сме спокойна. щастливи, да. И съм супер щастлива вече, защото... Просто сме си в наши води, хора. Наистина в този Пловдив не се Тук направи знам, че град. където и да спра, няма да ми вдигнат колата и да ми слот на наказателен паркинг с глоба на всичкото отгоре. Просто сме си на нашето място. Да. В смисъл София си. А всичко отгоре се оказа, че системата им е толкова бъгната, че не ни даде дори да платиме в онлайн. Да. Нямам думи. Така че да. Това е за сега. Така, те се върнаха. И сега отиваме към EasyPay да видим бачка ли. Така че, а за сега е такова, какво ще кажеш ти? Добре. Супер! Ами хора, това беше от нас. Арбалев го изоставихме вече. Любов, ще кажеш нещо. Нямам какво да кажа. Беше много забавно. Беше много шантов експириенс, заклевам се. Фифи го отнесе най-много. Да. Но това беше от нас. Надяваме се видеото да ви е харесало. Ние сега оставим Еми, аз и Иван имаме малко работа. И да, това беше. Вече сме си в София. И всичко вече е наред и да. Това бяха най-странните 72 часа. Да, хора, да. И минаха изключително бързо. Много бързо. Все едно един ден сме били там. Славам, да. И така, хора. Чао! Чао!